Алисия си я знаем, че е много готина, а днес ще ви покажем, че Емиро Найденов е гост мечта. Даже се замечтах вече. Е така, нали? Да. Сега, обаче вижте при кого отидохме на крака и какви неща му причинихме. Добре, че е държеливо, момчето. Само проблеми търсят, бе. Ма вие сте били много проблематични личности, бе. Малко хора биха се съгласили на всичко, в което ги хвърли Мармалад. Но той го прави, защото е една от онези луди глави, без които светът щеше да е сив и скучен. В личната му карта пише Стефан Иванов Иванов. Но за всички е просто лош МС. Рапърът с нежна душа днес се отваря широко, за да надникнем всички в щурите му зелени очи. Че няма много. Сега ще ти разкажа за мене. Аз съм като тебе, няма проблеми и съм такава, бебе. Пай се сто календар, не ми трябва на тоя. Здравейте, здравейте. Как си? Добре, заварил. Здравейте, здравейте, ми влезте. Това е моята малка спретната къщурка. Чувствайте се. Дано ви е удобно. Сам ли живееш тук? Да, живея сам и с приятелката ми, когато и е кеф. Когато и е кеф на нея, да. Сега в момента правим спалня и... Като направите спалня. Като направим спалнята, все по-честичко. Харесва ли ти? Много ми харесва и веднага искам да задам въпроса, кой... Аз. Зависи за какво говориш, но иначе аз съм си обзавел всичко, аз съм си подредил, аз съм такъв. Ти си избирал абсолютно всичко за обзавеждането. Да. От перденца до... За перденцата точно не. Иначе за всичко останало, да. Добре, за доминиращата мебел в този апартамент, да питаме, за този диван. Да, ти ли го избираш? Да, аз и приятелката ми седнахме на 100 дивана преди да... Това е 101-я диван, разбираш ли? И колихме много 1000 магазина и накрая просто седнах на той и си казах, това е моят диван. Така. О, да. А кое е най-срамното нещо, което си правил на този диван? Спри камерата, ще кажа. Имаш много снимки и картини по стените, но искам да питам, кой е това? Това кой е? Това е моята прекрасна майка. Красива е? Да, много красива. И ето тук имам една снимка, която много искам, много държа да ви я покажа. Ето, може да видите. Гаджето ти как приема тези снимки на майките, които присъстват така активни? Всеки един уважаващ себе си човек трябва да уважава родителите си, нали? Това е много важно. Защо нямаш снимка на баща, ти имаш само... И имаме това е тук снимка. Е много скромна. Скромна, ама мила ми е тази. Добре. Добре дошли в Ангалянса, всички са луди, питай са чупанса. Доним по нас, това ли е проблема? Първо да не съм ги чул и второ да ги нема. Тук имаме едно зарче. И сега да видим да се въртиш около късмета си. Ако се падне нечетно, ти отпращам предизвикателство, ако се падне нечетно, ти задавам въпрос. Няма е тук, даже е това ще го почистим да метнем на готино зарче, искаш ли? Не, просто само ще го мърнем е така. Добре, окей. И тук ще го въртнем. Добре. Айде сам. Хвърля да ти видим късмета. Айде. Играли сме на здарове в училище и ходихме при директорката, между другото. Това допълнително. Много поздрави на всички от 22-ро. Так. Четно. Четно. Кога ти беше първият път? Седми клас. Седми клас? Да. Как беше? Много гадно. Беше отвратително, братле. Аз кого? Тайно. Тайно, за да не аз не поставям момичето, но истината е, че се въртях около час и половина в кръг, е такова. И смяхме се, накрая се... Не ми се разказва, просто беше ужасно. Ако първият път е бил толкова фатален, да. Колко време мина да се престрашиш за втория? Малко-малко нещата се оправят с времето. което е хубаво, това означава, че има развитие още. Първи да видим. Така. Това е предизвикателство. Да. Още си ерген и ние искаме да сме сигурни, че няма да умреш от глад, защото човек трябва да умее да се грижи сам за себе си и ти отправим един тараторен двубой. You're going down! You're going down! Аз съм кулинар, сега ще те разбия. Ами ай, правим един тараторен двубой. Айде сега да ти видим. Състезанието е, знаеш, за вкус, бързина и качество. Окей, okay. Само да ти кажа, че имам една белачка, затова поне съм пичага, ти я дам на тебе, аз... Опа, ей... И да не беше, аз пак ще да се взема. Аз ще се справя с нощта. Няма грижи. Готови ли сте? Давай старт. Старт! Страхотно!
страхотен таратор за любителите на големите парчаци краставица. Много добре, се вяра бие как. Може да ядеш таратор с вилица. Я пробвай моя. Е, разликата е светлини години. Победа. Победа? Победа, признай. Тъжно. Обаче, това не е всичко. Играта продължава. Ами добре, айде. Има защо. Давай. Само аз си хвърлям. Е, това е играта. Страхотна игра сте измислили, просто нямам думи. Четно. Да. Въпрос. Казани, че вече си имаш приятелка. Да, имам си. Разкажи малко за нея, с какво занимава? Приятелката ми иска да стане учител. Много се гордея с нея, защото това за мен е една от най-великите професии на света. Разбираш ли? Да. И искрено и го пожелавам, с нея съм 100% и това е. А как се казва? Може да ми искаш? Мария. И много я обичам. И тя ме обича. Говориме си за това, че си ерген и така нататък, не си първа младост. Замислиш ли се? Къде бе? Не съм първа младост, ти лути си! Замислиш ли се нещо да предприемеш по този въпрос? Това например? Фитнес, че здравословно хранене. Нещо да паднеш така на едно коляно. Аз бих паднал веднага, разбираш. А какво те спира? Ами спираме малко... искам тя да съм сигурен, че тя ще се почувства комфортно. Това е. А от колко време сте заедно? Между другото, вчера разбрахме, че вече сме заедно от почти 3 години. Но възрастовата граница в нашия случай е перфектна. А колко е? На повече пръсти от двете ми ръце. Хвърли. Нечетно. Отново трябва да подложим на изпитание твоите домакински способности, защото не може да, не мога ме пипнеш направо. Кой по-добре си пере чорапите сам? Аз мога с една ръка, че е така. Така че газ, дай да парем чорапи да видим кой е по-добър в тая дисциплина. Айде. Айде, ви имаме браточка, заповядай. Давай, гледай сега как се прави. Гледай сега как се прави. Човекът е живял сам. Не забравяйте, дами и господа, най-важното нещо са проблемните зони. Знаете къде е. Къде е гадно и къде е мръсничко. Браво, това беше скорострелно. Нали? И вижте, дори за отрицателно. За всеки чорап по щипка. Смятай колко щипки трябва да имате. Да влизаме, защото играта продължава. Хайде. Хвърли пак да видим какво ще стане. Четно, отново. Въпрос. Най-голямата ти глупост, която си правил някой. Че ви поканих най-нещо. Ето определено най-голямата глупост, която съм правил. И със сигурност ще съжалявам много. Не мога да се сетва. Излагал съм се къде ли не. Просто излагал съм си се. Аз даже имам в едно парче си пея, че това е готино, разбираш. Искам просто понякога човек му се иска да е така да падне нещо, да се изложи, разбираш. Хвърли пак да бим. Айде. Духни. А така. Не че има някаква разлика. Слушай. Нечетно. Слушай, това е предизвикателство. Давай повече предизвикателства, бе. Аз съм човек на предизвикателство. Ти си човек на предизвикателство. Чул съм слуховете, че си много добър на този лонгборд. Аз предлагам да ги видим на тези неща. Нагледно. Айде. Какво ще кажеш? Еми, не ми се струваше като кой знае какво. Някаква фасулска работа. Еми, аре като си толкова отворен, пробай ти си, айде. Аз ще пробваме, сега ще виж какво ще стане. Виждаш ли го е това момче там? Да. Искам да ми кажеш, този човек според тебе ще успее ли да се качи на това не, превозно средство? Не, не може да кара. Това исках да кажа. За първо качване на лонгборд се справя перфектно.
Очевидно нещо има, нещо е карал. Не може така, не може това да му е първия път. Браво, браво. Ръкопляскания. Събираме партикешите. Това не е скейт, виж как не мога да не става. Малко дълго ти дойде. Добре, събираме. Е, ходим, имаме още неща. Имаме още игри да играме, да. Четно. Далеко ти е това зарче, но... Въпрос. Как така пропя? Пропя? Къде съм пропял? Аз не мога пея, бе. Аз съм рапър. Как да. Така проговори? Как така проговори? Ами проговори... Е, не, в смисъл то, нали, ти си говориш, ама как така реши, нали, това нещо да го записваш вече? Истината е, че любовта към... Въобще към звукозаписа е нещо, което няма връщане назад. Веднъж, ако се влюбиш в това да записваш, да подреждаш звуци, когато си абсолютно загубен. Тогава ли разбра, че това е твоя стил? Да, абсолютно. Лошия стил. Лошия стил. Това е моят стил. Виж ли? С У. А помниш ли си някакви от първите рими, които си записвал тогава? Първата ми група се казваше Дивите хлапета. Така, ние сме Дивите хлапета и сме готини момчета, най-добри зад микрофона, най-големи на купона. Стефани кеца кики, да бе, ние не сме големи, ние сме на 13 години, нямаме никакви проблеми. Взимайте пример от лошия пример. Значи трябва да направиш една нравствена песен. Ма аз имам, знаеш колко много песни, бе. Ето, подарявам ти един диск, един албум на лоши MC. Ето, заповядай. Благодаря. Когато не духа вятър, това не значи, че вятърът не съществува. Слушай. Оп. Заповядай, зарчето е твоя. То си е само мой, без това. Четно. Сега излезе новата ти песен и това, което ми направи впечатление, че в тази песен ти пееш много за секс. И те питам, що така, бе? Това ли е нещо, което най-много ти липсва в твоето ежедневие? Ами що, така ми е била моментното настроение. Не, защото ти липсва нещо. Не, никога не. Просто им припомням. Не, припомням им на хората, че все пак и секс трябва да се прави. Рано или късно. Защото понякога забравят. Я виж тук кой ми е дошъл. Ей, здравей. На гости. Красавец. Да. Как се казва? Моята гордост. Михаил. А каква порода? Ами, честно казвам, не знам каква порода е. Мисля, че майка му е някаква по-специална, а пък баща му е такъв... Ей, той сега... Много. Дойде, поздрави, сега, видя, че всичко окей. В момента се притеснява от тебе, иначе е мега галёвен, много добричък. Ние бяхме на заснемането на твоята песен, на клипа на заснемането на твоя песен, където той е много весел, много цветен, много забавен. Да. И предлагам да се пренесем в тази атмосфера и да видим как се справя лошен си. On stage. Джони с две куци групи тръгна да прави фест. Дами и господа, сега ще ви разведа и снимачната площадка на Лош MC, Майк Тест. Сега новото парче, това е една от участничките в клипа. Клипът ще бъде много цветен, тъмън мармалат стайл. Оги Костовски, дами и господа, най-лошия режисьор български. Най-яките клипове идват от него. Ако някой ви каже нещо друго, ви будалка. Камера, моля. Работи камера. Звук и начало. Най-ми харесва като фрай да се сместа, където срещата ми с Мария е най-честа. Къде е това? Имаш и неква малка представа, щот аз да. Там където най ти се заиграва. Сега дари по-злобно, има много хубави добри тук. Просто трябва да извадим нещо по-различно. Да, аз. Окей, okay. Ай правим още и тогава. Прайм си майк тест, проба, чек. Не ме занимай с текст. Пак съм хай днес, много съм хай днес. Най ми се прави секс, yes, yes, yes. Окей, супер. Е, това задължително трябва да влезе в мармалат. Гледай така, нали си правите вятър, така като ти е топличко, обаче гледай гръб как ти смеш. Ей, това е. Кът за сега. Много весело, много забавно. Много се радвам, че ти харесва. От тук насетне какво? От тук насетне. Турнета. Правя албум на Лош MC, албум на The Top Stoppers, албум на Sticky Insect, концерти, фланелки, мърч, имаме сайт, продажби, злато, пари, сакове, cash rules, е това е, следиш се, лошия стил, така си го мисля. Добър план. Стискай ми палци. Стискам,
ти заслужаваш. Аз съм сигурен, че ще се осъществи абсолютно всяка една. И аз съм сигурен, човек трябва да вярва. Те не си вярват, не стават нещата.